Искаш ли да четем и за Шаро? Какво пише тук? Шаро. Шаро. Мурджо. Това Мурджо ли? Да. Кучето. Кучето Мурджо. Патицата. Патицата. Мама, патица. И малките патица. Малко. Как правят патицата? Папа. Папа. А Мурджо какво яде тук? Коко. Коко. А това къщичката ли? Патицата. А това кое е? Малкото кученце Шаро. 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 Мурджо. Не, това е Шаро. А това кой е тук на оградата? Кой се иска? Вадито. На оградата кой стои тук? Майтицата. Мартинцата. А това? Пат. Прасчо. Генч. Гърнените има на оградата, да. А това? Байо. Зайо Байо. Какво носи Зайо Байо? Мокъче. Моковче. Оп. Я да видя тук кой. Кое е това? Кокошката. Пеликата. И пиенцата, да. Земи. Какво взима? Камъчета. Камъчета. Да. А това пати какво прави тук? Бей. Пие водичка. Бейка. Водичка. Татай. А това кое? Кота. Кокой. Кое? Кота. Чакай, аз ти дам водичка. А това кое има? Кукуро. Кукуриго, петела. А това? Денч. Козленце. Как прави козленце? Не. Не. Кота. И това пак е козленце, не? А това? Кой е това? Мо. Кравата. Кавета. Кравата. Шима. Шима. Чакай, къде отива? Шима. Къде отива? Да, снимам. Снимаме филмче. Филмче за Мария. Шунч. Но я виж тук това кой? Жаба. Жаба. Да. Друго. И друга жаба, да. А тук какво правят тия патенци? Кола. Плуват. Друго. И другото пати и то плува. Па. Папа. А това кой? Кой? Мудо. Не, това е прасето. Пеше. Прасе. Друго. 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 И тук има друго прасе. Чакай да видим къде е тук прасе. Аз нямам тук прасе. А това кой? Мудо. Това е мишка. Мишоче. Муче. Ето го Мурджо. Мудо. Мурджо и Шар. Кучето Мурджо и кучето Шар. Шаро. Шаро. Я виж това пати какво има това? Мокоч. Не имам това малко. Шапка. Шапка. Виж, че има шапка на главата. Главак. Шапка, да, на главата.
А това кой е тук на оградата? Мамата. Мата. А тук кой? На дървото какво расте има? Какво са това? На дървото. Жълт. Ябълки. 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 Папка. Може папка да не. Куку. Кукъл. Къде му е кукъл? Не да видим. Къде ти е кукъл? А, ето го кукъл. Куку. Кукъл на Мурчо. Къщичка. Гъбо. Да, къщата, други къщички, да. Ди. Две къщички. Хепи. Иска да си сипа водичка. Ей сега.